Здравейте, аз съм Тома, а вие гледате Music Space TV. Можем ли да пляскаме? Помагат ли наистина реалитетата на младите български музиканти? Разбира се, че помагат. Това си един голям трамплин, едно реалити шоу. Няма значение дали ще е Music Idol, дали ще е нещо от сорта. Както например и Великолепната шесторка много ми помогна така пак да се закотва в сърцата на хората. Но определено помагат. Сега и участия ми тръгнаха и всичко. Просто рок-н-рола трябва да се показва на хората по телевизията, по радията, за да се слуша и за да го обичат хората. Съжаляваш ли за участието си в Music Idol? Да съжалявам. Защо да съжалявам? Аз го спечелих. Отделно от това се преборих с много, много жестока конкуренция. Така че аз съм супер горд, че участвах и още повече, че спечелих. Така че пак един поклон, благодаря на цяла България, че гласува за мен за рока. Това е. Кои са твоите идоли от българските музиканти? Ами сред българските музиканти много са. Българските музиканти са много качествени музиканти. Много се не мога да избравям имена, по-скоро мога да кажа на кои певци съм фен. Това е Звезди, това са пичовете от ФСБ, така че натам клоня аз. Как се виждаш след 10 години? След 10 години се виждам по-стар. Първото, което е. Виждам се с повече бръчки, повече брада и надявам се много-много повече успял и по-олегнал от сега.